Той е специалист. Специалист? Специалист по информатика и работи в една. Така от една седмица изглежда всяка сутрин на чужденците в университета. Засилени уроци по български език, четене, писане и водене на диалози са само част от обучението, което се провежда. Какво те мотивира да дойдеш тук? Защото аз уча български език в Пекин от една година. Защото аз харесвам да ям българско кисело мляко и много харесвам да уча български език. Български език и гръцки език нямат голями разлици. Това, което е сложно при български, е глаголите и видове на глаголите. Това е. Тази година участват над 100 представители от 32 държави. Обикновено това са наши студенти, които учат български език зад граница. Хора, които имат необходимостта да опреснят езика, знанията си. Хора, които се обучават или просто са избрали да прекарат тези 3 седмици в България, като научат още нещо. Освен ежедневните разговори на български език, чужденците имат и възможността както да поиграят народни хора, така и да изпеят български песни. Международният семинар по българистика продължава до 9 август. За новините на ТВ Плюс от Велико Търново, Юлиана Цанкова.